Я съм ги турих. И басам ги в газа. Так, то ти не е хора. А не, той мотора 20 км в час. Е балета, човек. Ти варите за пчет на балета. Да. О, голяма мотор. Хайде да сляза. Той там е. Той там е. Майка искра да има! Помните време в първи път. Тук пазете. Тук се е знал. Ай, давай, дърпай на полицията. Дай, още да му това тебе да мине. Айде тръгваме, айде. Ние чакаме от 1 час. Направо! Всички е така!